Да, и разликата в тази нова моя изложба, пътуваща изложба, е, че това аз не казвам както в другите изложби, аз показвам. И тази картина, която се инспирира също от съвременето ни, която представлява и се казва знаците или Signs of War, знаците на войната. Примерно това са запотирани образи и символики, примерно Purple Heart, това е виолетното, в случая сигурно, това е сърцето на падналите в войните. Това е един двубой, една война. Тук горе се намира измеряващото американско знаме, като лидер на света в момента, който постепенно започва да доминира толкова много. В този край постепенно от войната, това е лицето на desperation, как се казва? Лицето на отчаянието. В тази част стигаме до един триъгълник с око, който се превръща в звездата на Дейвид. По-надолу отиваме и виждаме закодирания знак за Родино. Също това е съвремието, в което живеем. Украинския флаг, тази спирала е спиралата на живота. Това е позитивността, която трябва само да говоря. Това е надеждата. И разбира се, перипетите през живота. Има много други. Това е мъжкото и женското, жената, мъжа и другите. И всичко това са символи. Всяко едно нещо, това са сълзи, тъгата. И това са начинът, че с анимацията съм показал ясно където повече от живота ми съм живял, като Нью Йорк, информатора, бизнесмена, религиите, изостаналите, интернет, пространството, вселищното, колко е. И също тази Божия най-важно, че тя е ясно насочена, тя е вид религия, масонство, което всъщност чрез него ние търсим светлината, именно защото аз съм роден на изток и светлината идва от изток. И тази скулптура е от един период от 2016-2017 година. И то си има повод защо да е така, смисъл специално завършване на тези скулптури. Аз бях асистент на Джеф Кунс и правих на неговите големи зайци. И на мен мечтата ми беше да се опитам и аз да направя нещо подобно, разбира се, с друга техника. Неговите са от нержавейк, от стандартен стил. Тук друга технология съм използвал, която е много по-скъпа. Също така исках да направя нещо, което да граничи на ръба на кича, да е интересно и същевременно исках завършването да е огледално, защото когато се огледаш в него, всъщност зрителят става част от творбата. Така, единствената картина в тази изложба, която не е нова, но е много любима на моята публика, това е картина, която се казва Долче и Габана. Това е картина, която съм рисувал 90-те години в Нью Йорк. И голямата версия на тази картина се намира в Милано, в офиса на Долче и Габана. Инспирирана от една тяхна реклама, тази прегръдка между мъж и жена, която разбира се, аз съм интерпретирал по мой начин. Съм разбил пространството и съм искал индиректно, не толкова натурално да покажа всъщност това